На финала имаме време и за нещо прозаично, и то е дупките по улицата. Седмици преди готвения национален протест срещу дупките по пътищата продължаваме да ви показваме в какво състояние ще изпратят зимата и ще посрещнат пролетта улиците в градовете. В София и Пловдив аварийното закърпване на дупките започва. Кметът на Пловдив, Славчо Атанасов, вчера заяви, че вече е научил наизуст всички дупки в града, а от днес огромната яма на булевард Васил Априлов би трябвало да е само лош спомен. В миналото ще останат и дупките на моста на Университета по хранителни технологии, тези в район Западен и в квартал Прослав, където всички улици са на решето от дупки. Но не бързайте да се радвате, пловдивчани. Закърпването е с гаранция най-много 1 година, обясниха от фирмата изпълнител. 36 години го върта този град. 36 години. Където е малко дупки, пак ги има. Просто няма как да се поддържат тия коли здрави. Ми кърпят, ама не знам. И в столицата от днес запушват дупки. Уверихме се сами. На улица Цар Симеон още ги очертаваха, а на булевард Ботевградско шосе вече дори ги запълваха. Само докато нашият екип снима, за миг изчезнаха 3 дупки. Не всички улици днес попадаха в сметките. На този софийски булевард само името му е Европа. Иначе няма нищо европейско нито в огромните дупки, нито в отчаяните опити на шофьорите да ги избегнат. Това ли е представата ви за европейски път? По никакъв начин. Все едно да ви закарам на Трънското жрело, там е по-асфалтирано и по-добър пътя. Както се казва, бяхме на Европа.